Здравейте на всички маняци! Днес е понеделник и ще изтеглим печелившите от нашата Фейсбук игра. Да кажем първо, че печели дреха номер 2, тя е събрала повече гласове. Всички, които са гласували за дреха номер 2 са тук в кошничката, имената им са в кошничката. Те печелят 5 талона за 30% отстъпка. Отстъпката важи и за предпремиера. Тоест, сега като изтеглим 5 имена, те могат да дойдат до вечера на предпремиерата и да си пазаруват с 30% отстъпка. Колегата ще ми помогне, той ще изтегли печелившите. Първият печеливш се казва Теодор Димитров. Вторият печеливш е Ваня Ангелова Клишева. Третата печеливша е Зорито Николова. Четвъртия Борислава Бориславова. И петия последен, който ще спечели талон за 30% отстъпка, се казва Стефан Билбилев. Стефан Билбилев. Честито на печелившите, ще ги очакваме тук да си вземат талона за отстъпка.